Райно, решихме. Ти ще ушиеш байрака. Време няма за колебание. Това не е за мен, а за България. Аз не съм сигурна. Моля ви, нека говоря с нашите. Райно, ако не го ушиеш, ще вкарам куршум в главата ти. Това не е за мен. Това е за България. Направих го. Уших байряка и му турих знака за освобождението. Хората плачеха и викаха «Свобода!». Аз стоях до тях и не знаех дали умирам или се раждам отново. Паднах в ръцете им. Оставиха ме на хляб и вода. Тялото може да се пречупи, но надеждата никога. Москва чу за мен. Помогна ми не с оръжие, а с знание. Там се научих да давам живот, а не да го отнемам. Днес не нося оръжие, а първия вик на България. Аз бях първата жена, която помагаше на децата да са родени свободни. Последвайте Епоха онлайн.